Всяко действие си има равно по сила и обратно пропорционално бездействие. На New Wave BG ще намериш уникални по рода си предложения за почивки. Запази сега, за да бездействаш после. Дюни Холидей Вилидж ситуира на самия бряг с разнообразен избор от басейни и модерен аквапарк. Не пропускайте невероятната ни оферта в разгара на лятото от само 129 лева на човек на база All Inclusive. Поглезете се с ексклузивното ни предложение за 3-дневен пакет през август от 387 лева, сключен All Inclusive и ползване на аквапарк и забавна анимация с последните свободни стаи в разгара на сезона. Насладете се едновременно на активна почивка и абсолютен релакс. New Wave Holidays – почивката, която търсиш.